Здравейте! Това е седмицата преди католическия Великден, затова тя е много кратка, полуработна и с много малко събития. Повечето от нещата, които се случиха извън сградата на Европейския парламент, извън сградите на Европейския съюз. Но има няколко неща, които си струва да отбележим. Първото събитие, много важно, тъкмо през призмата на Брюксел, беше акредитиран Центъра на НАТО за управление на кризи и бедствия в България. Това е ключово събитие, надявам се, че то ще бъде оценено по достоинство. Независимо, че новината за него, за това, че ще има такъв център, е от няколко месеца. Много е важно, че тази акредитация идва сравнително бързо според стандартите на Североатлантическия пакт, което означава и доверие, но и ниво на българската армия и готовност за тези неща. Свързано с тази тема, нещо странично, но то пък взе, че влезе във всички медии, включително и даже в английския Economist. Конвоя на НАТО, който се връща от балтийските държави и премина през Полша и Чехия, е бил посрещан добре в балтийските държави в Полша, но в Чехия хората се наредили, има снимки навсякъде, посрещане ентусиазирано. Явно чехите продължават старата си традиция да имат по-голямо доверие на Съединените американски щати, отколкото на Европейския съюз, Германия или Русия. Вероятно е свързано с историята на тази страна. Но така или иначе това е една новина, която остана. Останалите новини са по-малки и хубаво да се гледат в продължение. Винаги съм казвал, че гръцкият подход се отличава с рязка смяна на ритъма. Изглежда имат някакъв план. И споменах миналата седмица, че сега са в седмицата на конструктивността и разумността. Само че Европейския съюз не можа да откликне подобаващо. Има разочарование от списъка с реформи, които правителството на Ципрас предоставя, за да получи новия транш. Разочарование, защото нещата са твърде общи и това не е идеята за конкретни реформи, така както разбират кредиторите на Гърция. Но най-доброто е, че коренно сменен тона и вече втора седмица се говори изключително конструктивно, разумно и хладнокръвно. Ако се продължи така, може би на трета или четвъртата седмица наистина ще се постигне някакво споразумение. Още едни преговори текат в момента с Иран. Там нещата не изглеждат така добре. Това е ключово, между другото, и за България, защото ако се постигне някакво споразумение и се вдигнат санкциите, енергийните източници на Иран ще позволят още по-голяма наистина диверсификация и независимост на Европейския съюз, включително и на България. Най-малкото цените на петрола ще останат ниски за много дълъг период от време. За жалост там добри новини няма. Независимо, че на удължаване на срока, който днес изтича, не изглежда, че са в състояние страните, преговарящите, да постигнат голям дългосрочен компромис. Аз лично се надявах, че това ще стане, дори само защото има една панарабска коалиция срещу присъствието на шиитите в Йемен. Знае се, че това е някакъв скрит конфликт между част от арабските държави и Иран. И това би трябвало да накара Иран да бъде по-сговорчиви, но не се случи така. И накрая нещо, което обещахме, всъщност да довършим темата за Франция, вторият тур на изборите във Франция окончателно фиксира доминацията на десницата на Саркози. Над 100-те департамента във Франция, но 60 ще управляват десницата. Категорична победа, затвърдена на втория тур на местните избори. Потвърждава се тезата, че Марин Ле Пен не е толкова силна, просто десницата не е имала своя силен лидер. Понеже левицата го няма, когато го нямаше и десницата през последните 2 години, наистина се получи това развитие на крайната десница във Франция, което беше според мен крайно непредставително и сега нещата си идват на мястото. С оглед на следващите президентски избори е невъзможно Марин Ле Пен да бъде президент. Левицата или десницата, в смисъл, с оглед на данните от миналата седмица, десницата в лицето на Саркози със сигурност ще излъчи новият президент на Франция. Последно за Англия. Кампанията вече започна, официално открита. Общо взето и там ще претърпи много дълбоко крушение крайната десница. Явно парламентарните изборите за Европейски парламент са били съвсем конкретен избор на
на англичаните е в полза на Фараш. Оттам нататък те се оттеглят от крайната десница и на тези избори със сигурност победител ще бъде или консерваторите, или лейбъристите. По никакъв начин няма да се намеси никой в тази хегемония. Кампанията едва сега започва. Резултатите са трудни за предсказване, но за сега консерваторите взимат връх. След първия дебат всички са категорични, че Камерън е стоял по-добре и че го е спечелил. Много е важна тази тенденция, защото когато се влиза в кампания във възходящ тренд, много трудно тези неща се обръщат. Но за това ще имаме възможност да говорим отново след две седмици. Следващата седмица пък е нашият православният Велик ден. Затова ви желая весели празници, да бъдете с близките и семействата си и ще се видим след две седмици.